Колко дълга трябва да е загрявката? 15-20 минути, не повече. 15 минути. Според мен е, каквото аз правя, е 20 минути. Колкото е необходимо? Зависи за колко тежка тренировка, но между 10 и 15 минутки мисля, че е напълно достатъчно. 10 минути. Не трябва загрявка. При мен е 10 минути. 10-15 минути. 10 минути. Зависи какво тренираш. Зависи от възрастта. 10 минути. Минимум 25 минути. Безкрайна. Според мен загрявката трябва да е 5-10 минути при тренировката. Просто се подготви тялото за тренировката, която следва. 5 минути. Всяка една загрявка, независимо дали във фитнеса или на друго място, трябва да е достатъчно дълга. Около 10 минути, зависи. Ако са крака, поне 10 минути, горна част може и 5. Загрявката трябва да е в рамките на минимум 15 минути, като постепенно се увеличава натоварването до достигане на общо загряване и циркулация на кръвта. Може да включат и малко кардиоупражнение. 10 минути. 15 минути. Поне 15-20 минути кардио. Между 10 и плюс безкрайност. 10-15 минути. Никаква загрявка. 10 минути. Як и огромен или по-малък, но релефен? Второто. Як и огромен. По-малък и релефен. В случая, както виждаш, аз обичам да бъда силен и предпочитам да бъда дори малко по-дебеличък, но да бъда силен. По-малък, но релефен винаги. По-малък, но релефен. Според зависи. Кой как изглежда, иска да желая да изглежда, но определено малък и релефен. По-малък и релефен. Релефен и як. Много як. Як е огромен. Як е огромен е много ангажиращо. Як е огромен. Релефен. Някъде по средата. Малък, но релефен. Предпочитам як и огромен, че се казва. Як и огромен. О, як и огромен винаги. Зависи кое какво харесва. Ами мисля, че това са две еднакви неща като цяло. Всеки избира неговата форма, но въпросът е да има прогрес във времето. По-малък и релефен. Малък и релефен. Як и огромен. Умен и в добра кондиция. По-малък, но релефен. Як и огромен. Кога човек трябва да се откаже от спорта? Не мисля, че трябва да се отказва. Никога. Когато е загубил желание, страст и тръпка. Не мисля, че трябва да се отказва. Никога. Никога. Когато откажа. Когато ми откаже организма. Когато е на върха. Никога не трябва да се отказва. Когато реши да стане много добър треньор. Когато здравето му го изисква. Никога. Никога. Мисля, че не трябва да се отказва. Когато вече не може да стигне сам до фитнеса. Никога. Никога според мен. Когато не може да стане от леглото, вече се мръдне, но може и тогава да не се откаже. Не мисля, че има такъв момент. Никога. Никога. Човек трябва да се откаже от спорта тогава, когато тракне капака на ковчега. Когато му дойде времето. Никога. Когато го носят шестима. Никога. Не трябва да се отказва от спорта. Когато умре. Има ли спортист, чиято физика искаш да притежаваш? Определено не. Искам да развия моята до макс. Моята си? Така се чувствам най-добре? Не.
Искам да съм най-добрата версия на себе си. Доста трябва да помисля, със сигурност има. Не мога да дам точно име сега. Шон Рей? Може би Флекс Уър. Трябва ли? Искал съм поне 10 човека да притежавам физиката. Да, Денис Волф. Има. Йордан Йовче. Не. Дориан Йейтс. Своята. Не. Не съм се замислил. Аз я имам. Може би Кевин Леврони от миналото. Моята. Франк Мир. Той е от UFC, тренира ММА и бразилско джиу-джитсу. Не, винаги смятам, че може да надмина това, тази визия. Ами, не смятам, че трябва да някой човек да се стреми към физиката, някой друг, а просто да подобри самия себе си и да подобри самата собствената си визия. Не е нужно да следваме модели, ние никога няма да бъдем като другите, но можем да бъдем по-добре от другите, като бъдем в собствената си същност. Много са. Не. Много съм си доволен от моята. Да, Ашли Калфлосър. Твоя чит мил е? Сладолет. Пица. Любимия е пица и сладолет. Торта с маскарпоне. Той е дей. Но бургер. Нямам такъв. Пица. Много обичам американския класически джънк фуд. Във всичките му разновидности. Баница с сирене. Няма такова. Това да ти кажа протеинова. Сладолет. Пица. Пица. Моя чит мил е всеки ден. Всеки ден. Аз постоянно ям сладко, шоколади, сладоледи, торти. В момента всеки ден съм на чит мил. Пица. Сладолет. Кофа с течен шоколад. Сникърс. Моя чит мил е съсредоточен основно по празниците около 4-5 пъти годишно. Шоколад. Няма да ми стигне времето да ги изброя. Какво е чит мил? Пили с урис. Не съм чифа от... А, не чифа по Коледа. Какво ядох тогава? А, обичам много суши. Три причини да не отидеш на тренировка. Няма. Ако съм болница, може би. Това е трудно. Просто няма такива, винаги съм там, за сега. Да съм много болен и няма друга причина. И за една не мога да се сетя. Да не работи залата, да няма с какво да отида и да са ви чупени двата крака. Няма такава причина. Оф, не сега. Мързи ме, не ми се ходи. Трябва да ставам да снимам суперсериите, да пиша сценарии суперсериите и да правя постпродукция. За постпродукцията малко излъгах обаче. Много болен. Не, една е причината. Много болен. Прекалено болен. Идвам от работа, смазан съм, гладен съм. Няма такива. Мисля, че няма такива. Не съм доспал, мързи ме, не ми е кеф. Да съм на снимки, да съм на снимки и пак да съм на снимки. Не мога да се сетя за такова нещо все още. Ми още не съм умрял, значи няма. Навън вали. Не се чувствам добре и не ми се става от леглото. Няма такива. Няма такива. Винаги се тренира. Не се сещам за такива причини. Няма такива. Няма такива. Да не отида. Не мога да кажа. Мисля, че няма такава причина. Не мога да се сети. Няма такива. Не се сещам. Да се умрял. Любимо упражнение.
лек? Тяга. Любимо упражнение нямам. Тяга. Мъртва тяга. Клек. Любимо упражнение. Гърди. Клек. Упражнение за гръб, крака. Всички са го любим. Битка са. 100 метра бягане с камера. Клек. Штанга. Клек. Дупето, краката. Клек. Клек. Бицепсо сговори. Готвенето. Обръщане. Сноуборд. Може би лежанката. Клек. Кубински преси. Клекове. Упражненията за дупа ги харесвам много. Нямам конкретно. Може би клека с лост. Бицепс. Клек. Доста са. Ох, много са. Може би екстензии за готелс с тежа зад врат. Ако можеш да правиш само 3 упражнения във фитнеса, кои щяха да са те? Естествено, мъртва тяга, повдигане от лек, клек. Тяга, клек и вдигане над глава. Клекове, защото в момента съм контузен и не мога да ги правя, много ми липсват. Полулек с лост и гребане за гръб. Штанга. Клек, лек и тяга. Клек, лек, тяга. Мъртва тяга, клекове и лежанка. Дигане на камера от лежанка, дигане на фотоапарати и третото, какво да е, да снимам легнал. Клек, лек и тяга. Клек, тяга и горна лежанка. Като упражнения, може клекове задължително, сумо клекове, напади. Това е въпрос на трибоец. Клек, лек и тяга. Основните базови. Мъртва тяга, клек и лежанка. Лежанка, гребане с лост за гръб и спринтове. Снимане и пак снимане. Лежанка, клекове и гребане с штанга. Готвене, секс и готвене. Задно бедро, дупе и корем. Набирания с тежести, кофички с тежести и клек. Клек, гърди и бицепс. Клек, лежанка и тяга. Бицепс. Клекове, набирания и... Защо го си правя бокс? Военна преса, преден клек и тяга. Клек, преса и пак клек. Тяга. Набирания. Лицеви опор. Ако имаше право само на една единствена хранителна добавка, коя ще е тя? Беца. Уиски. Витамин. Амин и киселини. Беца. Кока-кола. Витамини. Амин и киселини с разклонена верига. Беца. Аминокиселини, може би, БЦА. Твърдо БЦА. Аминокиселини, БЦА. БЦА. Протеин. БЦА. Аминокиселини. Вода. Шоколад с още шоколад. БЦА. Разклонена верига, аминокиселини. БЦА. Оф, не знам. Магнези. Протеин. Протеин. Аминокиселини, БЦА. Какво най-много ти харесва в суперсериите? Всичко. Полезни са, забавни са. Продължайте се така. Екипа. Много... Вие момчета ми харесате много. Удоволствието от бездеба. Умората след сериите. Помпенето до макс.
супер сериите най-много ми харесва, че има прекалено много информация и истински информация от истински хора, доказали се в спорта. Еми, напомпването. Ами, много интересно, много нови гости всеки път. Интересно е за зрителите, единственото предаване, в което наистина може да научиш нещо. Интересно предаване. Водещия. Запознаваме се постоянно и запознаваме нашите зрители с най-различни спортисти от най-различни сфери и черпяме знания от тях и опит. Това, че сте готини. Фитнес моделите. Информацията, която се дава, различните участници, които всеки показва своята методика, трениране, хранене, като цяло информацията. Ще показват всичко от сферата на фитнеса и културизма. Тестостеронът. Супер готините гости. Екипа. Водещите. Всичко. Екипа. Работата. Изживяване. Всички вие. В супер сериите най-много ми харесва широкият спектър и многообразие на гости, които дават своят експириенс в живота и в тренировките, което смятам, че е най-полезно за нашите за хората, които ни гледат. Чувствам много истински и че за бойни спортове. Атмосферата е много приятна. Вие. Целият екип. Екипа, настроението. Че са иновативни. Какво би искал да видиш следващия сезон на суперсериите? Бих искал да се видя като гост шампион европейски. Още много хора. От всякъде. От България, от чужбина, от всякъде. Много повече от нашия спорт и на много по-високо ниво. Искам да видя повече успели българи и спортисти, които да мотивират младите да спортуват. Бих искал да видя някоя световно известна звезда, някой мистер Олимпия да ви гостува. Бих искал да видя мен с купата от Европейския шампионат. Може би искам да ги видя, малко ще ти префасонирам въпроса, да ги видя с субтитри на друг език. Някои гости, които не са само от българската сцена. Ами, надявам се повече състезатели, свързани с нашия спорт, повече успехи и по-добро постижение за България. Международни суперсери. Повече готини спортисти. Може би международно участие, някой състезател, който е от световна класа. Една супер яка матка за помощник водещ. Мисля, че искам да видя повече комуникация с зрителите, повече отговори на зрителски въпроси. Според мен това е важно. Водещия ме подкупи. Иска ко водеща. Ми, видял съм доста. Не мога да се сети нещо, което може да покажете. Не бих искал да видя вегетарианци. Отново себе си. В следващия сезон на супер сериите бих искал да видя някой наистина професионален културист. Водиш ти с плочки. Някой малък и много релефен. Ами, нещо свързано с бокса. Малко повече акцент на това как хората да не се щупват, нищо да не ги боли и какво да правят, когато вече са сгазили лук. Нещо ново, което не съм виждала. Искам нещо по-добро. Мога да отговоря. Новата ни ко-водеща. Водещия с преса.